27, град София. В нея участват любители на българските народни хора, сплотени и привързани от красотата и разнообразието на българския фолклор. Група Огнени ритми участва в различни фестивали в България и в чужбина. Сега ще се представи пред нас с истинска българска китка от Ляво хоро, Северняшка етнографска област, Йове, Шопска етнографска област и Веримезово хоро, Тракийска етнографска област.